На журито е абсолютно единодушно, че двете двойки са страшно добри, не мога да ги страшно добри. Ние ще питаме вас, хората, вие да определите коя е най-добрата двойка. За коя от двете двойки се чуе най-силно, как се чуе първо? Ес! Да, първо за тях. Two-way and loud it goes. Let's go, VIP, boo race. Holla back, youngin. Holla back. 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 Oh, shit.